Бърчвър има 21 годишен опит в преработката на мляко, като е съхранил най-добрите традиции на сиренарството в Родопите. Предприятието е специализирано в изработката на прясно мляко 3 и 3,5%, кисело мляко, айриан, бяло саламурено сирене от краве мляко, кашкавал от краве мляко, масло, топено сирене, цедено кисело мляко, плодови кисели мляка, биволско кисело мляко, овче и козе кисело мляко, домашен кашкавал, както и биволско, козе и овче масло, крема сирене, катък, произведени по традиционна българска технология. За контакти. Централен офис, град Пловдив. Телефон 031 642 128. София. Телефон 0884 467 081. Бърчвър! Обича го мама, обича го баба, обича го дядо, обичам го и аз. Бърчвър!